Чакай, Рохо! Тренила! Чакай! Давай, ще просто. Червени кош ми, брат. Първо място. Айде, стица, Стигам на една гума, ще стигам, бе! Сега ще го карам вътре, ако няма смях ще падна. Продавам прило за 180 коня да държи тук. Гледай го, гледай го. Дай, лозенчи! Лозенец! Много сте скучни, бе. Аля, мала си маймаха. Аля, мала си маймаха, ще си прави там. Това фигурно пазарно ще прави. Аре! Айде, тръгнем за Италия по сега. Ще се видим кафе. Ай, мукма количка! Ай, мукма количка, бе! Виж, уши Милен, уж будаш, аз нататък таком, после ти падаш. Разбираш? Мукма количка, бе! Мукма количка! Мукма количка, милион на първи! Бате, бе! Гледаха дома, кай контейнери, ба. Не съм, бе! Мукма количка, бе! Спреми количката! Ще изчипила! Бате, кажи му нещо, бате! Я още да чека количката! Бате, Рохо! Кажи му нещо! Дай да чека количката! Ще ти го дадем количката, после заедно количката! Сега сте мангалите! Да! Бате, Дай му количката! мука количка, ей! Удар съм, мала, не съм катала! Удар не съм по-ударила, давай, мала! Добре, че на български е. Не разбира ли български? Как бъде да жестки роб се, как ти роб? Муки, аз бити го! Бити го!